Здравейте хора, днес направя так моят домашен любимец. Сега ще ви го донеса. Момент. Ето го, моят удар, да съм му сложила една хубава каишчица. Момент. Ау. Обича да се хапе. Ето моя каишката. Добре. И сега ще ви кажа там въпросите. Ей, не бягай от мен. Така, сега ще ви кажа въпросите и ще ви отговоря. И така, нека да започваме. Така, как се казва вашия домашен любимец? Казваме му и Марко, но доста знам. Така, папора е ресника и папуро. На каква възраст е вашето животно? Марко, не знаете, нали? На една година, сега ще навърши след 2 дни. От колко време е при теб? Преди една година. Как се здоби с него и защо предпочита тази порода? Ами, здобих се с него, защото ми го подариха, баща ми го подари. И предпочетох тази порода, защото най-много ми харесват персиците, но той е полу, все пак е добър. Така. Странни неща от характера на вашия домашен любимец. Ами, он се обичат да се хапе, да скача по прозорците и да гледа отвън. Само е красавица. Знае ли номера и какви? Дай номера на приятел. Знае, той знае. Ела. Знае да се хапе. Номера не знае така. Знае. Почваме да се биеме с него, така. Колко важна връзката ти с него за теб? Ами, много ми е важна. Много го обичам. Никога не се разделям с него. Има ли прякори? Матко, Матуран, така ми казва. Ау. Така, любими моменти с вашия домашен любимец. Имахме ли... Кога излизаш навън и тичам по теб. Така. И това беше... Всеки, който иска да отговаря на въпросите, нека често покажем. И... Видимо. И нашия приятел. Чао!